Като иновационен продукт, действително Тералет е непознат на българския пазар, но неговият производител е американската фирма Тералет, която в продължение на 4 години нейният създател Джон Питър Абт е създал този продукт, този препарат. И ние, влизайки в договорни отношения с него, сме проучили всички документи, като той ни е предоставил всички сертификати, всички токсикологични изследвания. Ние съответно сме ги предоставили на българските власти в лицето на Министерството на земеделието на всички нива за лабораторно изследване, като сме заплатили всички такси за правото на лиценз на разпространение. И той се изпитва в момента в лабораторни условия, за да получим резултатите на държавно ниво с всички документи. Но това, което получаваме в диалоговия режим на имейла, са непрекъснатите похвали от потребителите от цял свят, защото Тералет има една огромна мрежа, особено дистрибуторска мрежа, особено в страните с голями засушавания. И като се има предвид прогнозата за такива засушавания на земята изобщо, то той действително е един спасителен пояс към хората, които се занимават с земеделие. Тук в България ние сме склонни по съветите на господин Абт да го изпитваме също, защото ние имаме конкретни климатични условия и затова очакваме вие да ни помогнете за отразяване на резултатите и след това заедно с нас да го препоръчвате на всички останали потенциални клиенти. Тук трябва да отбележа, че действително за България в момента има едно актуално, уникално приложение на Тералета и това е в рекултивацията на силно замърсени почви в следствие на изоставени рудници или други разработки, земни разработки, където по определена рецепта Тералет запечатва рудника и след това може да се извърши с негова помощ залесяване след объркване с почва в определен състав, като рекултивационните процеси протичат много бързо и природата се възстановява в нейния първоначален вид, тъй като той не замърсява допълнително, а напротив. Аналогични на нашите проблеми в екологията по отношение на запечатване на рудниците са разгледани и решени в Южна Африка в златните и диамантените рудници, където хвостохранилищата са запечатани, обработени с Тералет, след това залесени и възстановени, като рецептата и начина на употреба на Тералет са готови да ни предоставят производителите, за да можем да експериментираме и възстановим екологично нашата природна среда там, където е нужно.